първи ден с по-строги ограничения. Очакване са до 14 дена да намалеят на половина случаите, а до 21 дена да намалеят пък и драстично случаите, смъртните случаи. Европейски държави, които затегнаха мерките преди седмици, вече започват да ги разхлабват. Във Франция само за седмица броят на заразените е спаднал на половина. Прощаваме се с световно известния тенор Камен Чанев. Той ще бъде погребан в двора на митрополитския храм Свети Димитър в Стара Загора. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Първи ден, в който са в сила по-строгите мерки у нас в опит да бъде ограничено разпространението на COVID-19. Има промяна в зеления коридор за магазините, отпадна обаче този за аптеките. Затвориха и моловете с малки изключения в тях. Спазват ли се мерките, ще разберем сега от Татяна Йорданова. Добър ден! Здравей! Половин денонощие, откакто са въведени новите мерки, може би още е рано да кажем съвсем така категорично спазват ли се те, навсякъде ли се спазват, има ли изключения. Тепърва предстои да видим. Но иначе обиколката ни преди обяд показа, че ресторантите и кафетата са затворени. Както знаете, в следващите 3 седмици те ще могат да доставят храна единствено по домовете. Малките хранителни магазини по улиците работят, работят и големите хипермаркети, но те са длъжни да спазват новия зелен коридор, който е от 8.30 до 10.30 и да не допускат в този часови диапазон хора под 65 години. В сутрешните часове, в този часови диапазон, ние бяхме пред един от супермаркетите на столичните булеварди и попитахме хората дали те одобряват този часови диапазон и дали смятат, че въобще той трябва да съществува. Мненията са различни, чуйте. Какво ще ми пречат на мен или аз ще преча на тях? С нищо. Маската, влизаме, разстоянието един с друг. Напълно нормално. По-добре да са в други часове. Сутрин е студено. Винаги ми е бил удобен. А преди не беше ли по-удобно следобедния час? Не, не, за мен определено не. И да кажем, кои са останалите мерки, които влизат в сила от днес? Учениците и студентите ще учат дистанционно. Училища, университети, детски градини и ясли затварят врати. Това е решение, което не зависи от обстановката по места, както беше до сега. След вчерашният черен петък, пък магазините в моловете също затвориха и така в моловете ще работят само хранителните магазини, аптеките, оптиките и банките. И още една мярка, която беше посрещната с противоречиви реакции. Фитнес залите няма да работят, а всички спортни мероприятия ще се провеждат без публика. Остава възможността за ходене на театър, но салоните могат да приемат зрители само на 30% от капацитета си. Спират се всички други групови и културни развлекателни мероприятия. Сватби, кръщенета и други частни тържества са позволени само ако на тях присъстват не повече от 15 души, а организираните екскурзии в страната и в чужбина са забранени в следващите 3 седмици. Познати са ни вече тези мерки от предишният локдаун през пролетта. Това, което е различно този път обаче, е, че парковете остават отворени и, както може да видите, вероятно зад мен, вече има хора, които с топленето на времето се събират тук. Благодаря ти, Татяна Йорданова, за новите ограничения. Какъв ефект се очаква? При стриктно спазване на мерките можем да очакваме спад на новите случаи на половина до 2 седмици. В денят започва с Георги Любенов. Професор Асен Балтов заяви, че ваксините ще помогнат на лекарите на първа линия да бъдат по-спокойни. Мерките у нас не са строги на фона на тези в останалите държави. Категоричен беше професор Асен Балтов. Очакване са до 14 дена да намалеят на половина случаите, а до 21 дена да намалеят пък и драстично случаите, смъртните случаи. Здравето е номер едно. Всеки и живота е най-ценното нещо, което имаме.
Защо трябва да пропиляваме живота си заради някакви събирания и някакви излишни неща, които могат спокойно да се отложат във време? По думите на Балтов, натискът към системата от преди две седмици в столицата е намалял. Медиците обаче са на предела на силите си. Новите ограничителни мерки са глътка въздух за тях, категоричен беше професор Балтов. Когато ти си преуморен, риска да не можеш да направиш максималното за един пациент го има, съществува. Искаме те наистина да усетят, че нещата олекват. Олекват за колегите, които работят в COVID-отделение. Всеки ден в Пирогов се лекуват около 400 пациенти. Изписват се между 20 и 30 и се приемат също толкова. В момента в Пирогов са разкрити 448 легла, от които 48 реанимационни, 400 за средно тежки и тежки случаи. Това са реално 3 сгради, които са изцяло за пациенти с COVID, за сметка на всички отделения. Всички отделения намалихме капацитета им на половина, за да може да отворим този леглови фонд. Колкото до ваксините, трябва да са в България след 15 януари. Те ще бъдат доброволни и напълно безплатни. В началото на декември ще има програма и план за вакцинация, заяви Балтов. Според него, вакцинирането показва отговорно поведение. Хладилни камери и фризери, които са на минус 70 градуса. Имаме такива дори в Пирогов. Има такъв фризер, който е на минус 70 градуса и ние сме готови да поемем, ако предоставят такива ваксини на съхранение. Професор Балтов е категоричен, че за масово тестване у нас е прекалено рано. Високият броят на жертвите и днес е 151. Новите случаи на заразени за денонощието са 3327. Направени са над 9100 PCR теста. Това означава, че 36,2% от изследваните са положителни. Отново най-много случаи има в столицата. Следват областите Пловдив, Варна и Стара Загора. Няма да има нулева година за учениците, обяви за пореден път министърът на образованието Красимир Вълчев, в денят започва с Георги Любанов. 1200 от 2400 училища въобще не са се срещали с коронавируса. Как ще продължи обучението след 4 януари, ще зависи от развитието на епидемията. Първи и четвърти клас да се върнат, разбира се, това зависи от епидемичната ситуация, а по-големите да се редуват. Трябва да спечелим малко време, особено януари, февруари. Надяваме се ваксините да дойдат по-бързо. Говорим учителите да са от първите групи, които да имат достъп до ваксини, след лекарите, с възрастните хора, с хората с хронични заболявания. Матури изпити след 7 и 12 клас ще има. Миналата година ги проведахме далеч по-тежка ситуация, отколкото очакваме на края на тази учебна година да бъде. Има време да решим кои теми ще се изключат, ако не са имали възможност учителите да преподадат ефективно част от темите. Премиерът Бойко Борисов съобщава във Фейсбук, че фонд Земеделие е изплатил 72,4 милиона лева на над 11 500 земеделски стопани за намален акциз на газиола. Общият бюджет на програмата е 84 милиона лева. Вторият транш от сумата производителите ще получат в началото на следващата година. Помощта се предоставя под формата на намаление на акцизната ставка на газиола, който се използва в селско-стопанското производство, в секторите растениевъдство и животновъдство. Отново опасно мръсен въздух в столицата и в съботния ден. През изминалата нощ е имало неколкократно превишаване на нормите за концентрация на фини прахови частици. В 1 часа през нощта въздухът в Надежда е бил 7 пъти по-мръсен от допустимото, а в този час е 3 пъти по-замърсен. Същата е ситуацията в Хиподрума и Павлово. Буферните паркинги на метрото, които бяха 2 дни безплатни като мярка срещу замърсяването на въздуха, днес вече са платени. От света все още никой не е поел отговорност за убийството на иранския учен Мохсен Фахризаде, за когото Западът отдавна предполага, че стои за тайна програма за ядрено оръжие, беше убит вчера край Техеран. Иран заплашва с отмъщение. Повече по темата от Биляна Бонева. Иран обвини Съединените щати и Израел, че стоят зад убийството на Мохсен Фахризаде. По държавната телевизия иранският президент Рухани заяви, че Израел действат като наемник на Съединените щати. Иранският учен беше прострелян в автомобила си край Абасард, недалеч от Техеран. По-късно той почина от раните си в болница. През 2008 Фахризаде влезе в черния списък на Съединените щати на санкционирани лица, свързани с иранската ядрена програма. През 2018 израелският премиер Бенямин Нетаняху определи Фахризаде като баща на иранската ядрена програма. Запомнете това име – Фахризаде.
Иранският президент Рухани беше категоричен, че убийството няма да забави ядрената програма на страната и увери, че Иран ще отмъсти за смъртта на Фахризаде. Конфликт Близки изток – това е най-вероятният сценарий, който Доналд Тръмп може да завещае на Джо Байден. Убийството на Фахризаде вероятно ще засили конфронтацията на Техеран с другите мюсюлмански страни в региона. За сега нието Израел, нието Съединените щати са коментирали убийството на иранския ядрен специалист. Европейски държави, които затегнаха мерките срещу COVID-19 преди седмици, започват да ги разхлабват. Отнес във Франция отварят магазините за стоки, които не са от първа необходимост. Френските здравни власти отчетоха спад на разпространението на вируса. С оптимистична статистика започнаха почивните дни във Франция. Вчера са регистрирани около 12 450 нови случая на COVID-19. В петък, предишната седмица, новозаразените са били над 23 000. Отнес започва да работят магазините, но баровете и ресторантите остават затворени до началото на следващата година. Преди дни френският президент заяви, че строгите мерки, които бяха въведени на 30 октомври, могат да бъдат вдигнати на 15 декември, ако новите случаи паднат под 5000 за денонощие. За сега страната е на 7-мо място по смъртност от COVID-19 в света. Разхлабване на част от мерките и в Белгия. Всички магазини отварят от 1 декември. Остават обаче много ограничения. Клиент не трябва да стои в магазин повече от 30 минути и трябва да му е гарантирана физическа дистанция от другите купувачи. На новогодишните празници всичко ще бъде затворено. Това означава, че тази година Коледа ще бъде различна. Ще празнуваме вкъщи, но Коледа и Нова година не трябва да са период на самота. Затова хората, които живеят сами, ще имат възможност да поканят до 2 души в домовете си. В Белгия вечерния час ще действа до 15 януари. В Полша магазините също отварят от нас. Отваряне на всички магазини обсъждат също в Германия, Люксембург и Нидерландия. 50% по-малко бизнес пътувания и до 30% по-малко прекарано време в офиса ни очакват след COVID-19. Прогнозата е на технологичния лидер Бил Гейтс по време на конференция, организирана от New York Times. Ще работим ли повече от вкъщи и как компаниите променят работния си процес, разказва Тихомир Игнатов. В тази компания 50% от служителите вече работят хоум офис заради пандемията. Дистанционният режим на работа, изработен на ротационен принцип, в домашни условия се извършва предимно административна работа. Колегите споделят, че почти няма разлика в времето за обслужване, както и самите клиенти не усещат дали един служител е на работа в офиса или в дома си. От началото на пандемията компанията е опростила някои процедури, които дават възможност по-бързо да се взимат решения. Пътуванията са заменени с виртуални инструменти. Прогнозите тук са, че командировките в страната и най-вече в чужбина ще намалеят осезаемо. Хора от 5 населени места могат да се съберат в една виртуална стая в рамките на половин час, да обсъдят нещо, да вземат решение, след което да отиде директно към пазара и клиентите. Вероятно офисът няма да бъде точно това, което сме си мислили до момента, но той няма да изчезне, защото хората са стадни същества и за да раждат идеи, трябва да бъдат физически заедно. А промяната в офис пространствата вече е започнала. Според експерти, след COVID-19 нещата ще изглеждат по различен начин. Местоположението ще отстъпи пред възможността за гъвкавост. Офисът ще бъде повече място за срещи, не толкова съставено от работни станции. По-скоро работните места биха били на ротационен принцип. Експерти отчитат сериозен застой на пазара, въпреки че цените у нас са сред най-ниските в Европа. В края на 2019 много от компаниите трудно биха планирали стратегия за бъдещето. За сега IT-компаниите и кол-центровете са движещата сила на пазара, които предпочитат отворените пространства. Можем да видим много компании, които по един или друг начин търсят вариант да си оптимизират разходите и да преотдават площи, които не ползват. Ако трябва да сравним обема на усвоени площи в сравнение с минали години, трябва да кажем, че това е по-малък с около 60%. И все пак, според експерти, от март до ноември е кратък период за генерални прогнози за това как ще продължим да работим след пандемията. Хоум офисът не е нов феномен и според критиците не е устойчив модел, тъй като професионална реализация у дома трудно може да се постигне. За други, ключът към успеха се крие в баланса.
Пореден акт на вандализъм в морската градина в Бургас. От общината в морския град разпространиха видео, на което се вижда как през нощта младежи събарят цветарници и ги изхвърлят през парапета на едно от стълбищата, което води до централния плаж. Извършителите все още се издирват. Пореден протест в местността Рупите срещу строителството на къщи за гости и спа-център в района. Според природозащитници от Петрич, това са защитени зони по Натура 2000 и ако се строи там, ще пострадат местообитанията на растителните и животински видове, както и лечебните извори. С картина от протеста сега включваме Николай Янев. Добър ден! Добър ден от местността Рупите. Протестът започна малко след 11 часа и преминава под мотото да спасим Рупите, да запазим вълшебните извори. Тук се събраха природозащитници не само от Петрич, но и от други райони на страната. Въпросният терен е зад мен и е на метри от храма на Ванга и от лечебните гьолове. Чуйте още от исканията на протестиращите. Бихме искали това место да се запази такова каквото е, за да може да се ползва свободно от хората, както това е било в миналото, както искаме да остане и сега. Мисля, че се накърнява просто известността на нашата световно известна пророчица Баба Ванга, която е казала на това свето място, където има минерална вода с необяснимо високи качества, не трябва да се взема водата и да се ползва за бизнес. Това е силата, автентичното, древното. По този начин може да се гордеем, че сме българи, когато пазиме и предаваме на следващите поколения. По телефона заместник кметът на Петрич Минка Салагьорова каза, че имотът е частен, а не общински и общината няма правомощия. Инвеститорът е съгласувал документите си за разрешение за строеж с дирекцията за национален строителен контрол и екоинспекцията в Благоевград. Това, което е могла да направи общината, е да спре временно за една година строежа, за да се изчистят съществуващи проблеми. Тя го е направила през 2018 година. През този период е извършено и археологическо изследване на терена по искане на Министерството на културата. Той е завършило преди дни, като според археолога доцент Вагалински на терена не са открити следи от археология. Сега природозащитниците са притеснени, че по този начин инвеститорът ще възобнови строителните си дейности. Те събират подписка с искане това да не се случи, като се надяват и на среща с отговорните за това институции. Благодаря ти, Ники. Николай Янев за протеста срещу строежите на Рупите. Оперната гилдия и публиката на голямото изкуство казват своето последно с Богом на световно известния тенор Камен Чанев в Стара Загора. Той беше любим артист и чест гост на театри по целия свят. Безотказно излизаше и покоряваше сърцата на публиката със своите изпълнения на най-трудните оперни партии. Беше урисан да бъде любимец на меломаните. И днес всички те не могат да повярват, че губят един от най-обичаните български артисти толкова млад. Камен Чанев загуби най-тежката битка в живота си с коварния и безпощаден COVID-19 на 56 години. Той ще бъде погребан в двора на митрополитския храм Свети Димитър в Стара Загора по предложение на митрополит Киприан. Голям човек, голям приятел и един голям учител. Човек има много учители в живота, но той беше учителя, който ми даде ключа на края, така че да мога да имам самочувствие на оперен певец на сцената, а това значи живот. Значи ми е дал всичко. Една бездна, празна бездна в душите на всички ни. С вълшебният си глас, с огромното си сърце. Загубата е за целия музикален свят. Непрежалим, много човечен, много скъп и велик. Какво ще бъде времето през новата седмица, ще разберем сега от Владимир Ковачев. Здравей, Влади. Днес се радваме на хубаво време. Здравейте. Днес, да, имам още един ден в аванс. Съществено застудяване предстои през новата седмица и валежи, които са засилване на вятъра. В много райони ще преминават от дъжд в сняг. На много места ще се образува тънка снежна покривка, но подробностите ще разберем след малко в прогнозата. Благодаря ти. А преди спортните новини, поглед към Сирия, където също почетоха футболната легенда Марадона.
По своеобразен начин фен на аржентинската звезда се сбогува със своя идол. В почти напълно разрушения град Идлиб художник нарисува портрет на футболиста върху руините на сграда. С графита сириецът се надява да върне хубавите спомени на съгражданите си от времето, когато и те са имали възможност да играят футбол. Портретът е и напомняне на всички извън Сирия за страданията, които причинява войната. Акцентите в спортните новини сега. Тереза Ставрева, здравей! Здравей, Марина! Добро утро или добър ден по-скоро на нашите зрители. Тежко поражение претърпя националният ни отбор по баскетбол от този на Босна и Херцеговина късно с нощи. В третия матч от квалификациите за Европейското първенство през 2022 година националите ни отстъпиха с сериозна разлика 49-88. Повече обаче за двубоя, както и други спортни акценти след минути в новините. Останете с прогнозата за времето и спортните новини. Още ще намерите на сайта ни. Ще се видим отново в 20 часа с централната емисия по света и у нас. Хубав съботен ден!